И така, здравейте хора. Ти си като някакъв... И така, здравейте хора, днес ще пробваме дубайско рулце. Дубайско рулце с Дубайски отгоре шоколад. бял шоколад. Това ми изглежда да е хипер хубаво. Аз ми изглежда да е гадно. Много е ясно. Много е тъп. Ти си топ. Моето е ще по-яко. Моето е като пъвчиво. Не съм хапнала още всичкото. Вижте вътре. На мирис. Мирише си е нормално. Аз го пробвах. Ми кажа, че ще е тъпо. Какво стана, бе? Какво стана, бе? Ела тук да се виждаш. Ти си топ. Много готино. На мен и пишете Това е като бисквитки. Пишете долу в коментарите, намерихте ли гивауея. Да. И ако не знаете за какво е, гледайте предишното видео в канала и се абонирайте за канала. И казвайте на приятели, роднини да се абонират за канала. Защото днес ходихме в Sunday Habit и ни казаха, че на 50 000 абонати може да имаме мърч. И ако искате да имаме мърч, това трябва да го достигнем. До тази година искам номер 1000. 5000. До тази година искам номер 1000. Искам 1000 абонати, хора. Ако го направим, ще има огромен giveaway. И чао от нас, хора. И чао от нас, хора.